Тази седмица Испания усети първата гореща вълна за сезона с рекордните 45 градуса по Целзий в Севиля. Именно в южния град бе регистрирана и първата жертва на горещините. Мъж на 47 години получи топлинен удар, докато оре под слънцето. Много е горещо. Много е потискащо и истината е, че на тялото не му се иска да преминава през тази жега, която изпитваме. В Кордоба и Севиля е обявен червен код за опасно време, а в големи части от Централна и Южна Испания, както и в долината Ебро, се очакват температури над 35. Преди 3 години получих 4 топлинни удара, докато работя. Изгубих съзнание. Затова вече много внимавам. В допълнение към горещините, този понеделник и следващите няколко дни ще има повишен риск от локални силни бури в централните и северните части на полуострова. Всяка година става все по- и по-горещо. Непосилно е дори да се стои на улицата. Дори на плажовете жегата е нетърпима. Зоните вече са пълни с хора, след като туризмът в страната бележи подем след края на пандемията. Миналата година беше най-горещата в историята на Испания, която страда от първата си гореща вълна до сега през тази година, а лятото едва сега започва.